Дечица, видяхте ли какво има по телхата? Не, да видим. Празниците идват. За какво мечтаеш? Пожелаваме си здраве, щастие и мир. Също и подаръци! Но всяка година нещо си остава същото. Да, след празниците пак се връщаме към старите си навици. А здравето, то не е просто пожелание. Здравето е ежедневен избор и решения. Всеки ден! И тогава, кой е истинският подарък? Той не е нещо за момента, а нещо истинско за всички нас. Напитка без кофеин, без компромиси, истинска грижа за тялото, истинско на здраве. Кофик! Твоето ново начало! Опит